Добър ден на всички. Благодаря за интереса към днешната пресконференция. Повода за пресконференцията е, че днес Български фармацевтичен съюз навършва своето пълнолетие. Ние сме учредени през 2007 година като съсловна организация на магистър-фармацевтите на 10 февруари 2007 година в един изключително емоционален и динамичен първи конгрес. Магистър-фармацевтите тогава бяха изпълнени с големи очаквания, надежди към бъдещето и всичко това, тези техни вълнения бяха свързани с създаването на съсловната организация, която по смисъла на закона за съсловната организация на магистър-фармацевтите, който беше приет една година по-рано през 2006 година, ролята на фармацевтичния съюз е освен да представлява магистър-фармацевтите през всички институции в страната и да води регистър. В този смисъл ние казваме кой може и кой не може да практикува професията магистър-фармацевт. Проверяваме дали отговаря на съответните изисквания на закона. Освен това, Българският фармацевтичен съюз отговаря за провеждането и организирането на продължаващото професионално обучение на магистър-фармацевтите. Водиме също регистър, кой колко кредитни точки е получил. Имаме в тази емоционална вечер беше гласуван първия устав на съсловната организация. Бяха избрани първия управителен съвет, първия председател. Нашите органи, които са контролната комисия, комисията по етика, комисията по качество. Съответно на конгреса имаше представители на всички регионални фармацевтични колегии, които са 28, колкото ние сме създадени на регионален принцип. Колкото са областите в страната, толкова регионални колегии имаме. Това са снимки, както виждате, от учредяването на организацията. Първият председател е магистър-фармацевт Мирослав Ненчев, който беше председател 2 мандата. След него 2 мандата беше професор Илко Гетов. После председател беше професор Асена Сербезова, която прекрати предсрочно мандата си, понеже беше избрана за министър на здравеопазването. Това е първия за момента и единствен магистър-фармацевт, министър на здравеопазването. Нейният мандат беше довършен от колегата магистър-фармацевт Велина Григорова, която тогава, и към днешна дата е заместник-председател на управителния съвет. И към днешна дата аз, Димитър Маринов, съм председател на управителния съвет. На пресконференцията днес присъства и главният секретар Светослав Крумов, както и магистър-фармацевт Веналин Сапонаров, който е представител на регионална фармацевтична колегия София столична и е представител на Български фармацевтичен съюз в Международната организация на фармацевтите. Дай нататък следващия слайд. Така, понеже има особен интерес на тая дата, по принцип винаги говорим за ролята на фармацевта. Какво правиме, какво сме постигнали, на къде искаме да отидем. И сега главният секретар Светослав Крумов ще представи накратко движението и състоянието, динамиката на броя магистър-фармацевти, броя аптеки, какво е тяхното разпределение по възраст, по пол и така нататък. Много интересни данни. Ще видите, че ние сме, за разлика от останалите медицински съсловия, сме едно по-различно съсловие. И сега дам думата на Светослав Крумов. Благодаря. Данните, които ще ви представим днес, са от последните вече 11 години. Всъщност от 2014 година с въвеждането на електронния регистър, първи електронен регистър сред съсловните организации изобщо в България, в и извън здравеопазването. Ние събираме годишни данни, както за състоянието на работната сила, така и за разпределението на фармацевтите по различни демографски и географски критерии. Може да видите нашето начало. През 2014 година членовете на Българския фармацевтичен съюз са били 5729 според официалните регистри и публикациите в Държавен вестник. Към 2024 година вече сме 7491, от които 89% от тях работят в аптеките за обслужване на населението, така наречените аптеки от открит тип.
или там са на разположение 6647 фармацевта. В графиката отстрани може да видите всъщност тренда на нарастване на работната сила от магистър-фармацевти в България, за разлика от други медицински съсловия. Завършващите фармацевти почти изцяло се реализират в България и такива, които напускат страната и отиват да работят на други места, са изключително малко. Може да видите и резултата от работата на 5 фармацевтични факултета през последните години и как след 2021 година всъщност броя на фармацевтите, започващи да практикуват в страната, рязко се качва. Нашето опасение с тези тенденции е, че до 5 години дори може да имаме и безработица за колегите магистър-фармацевти. Затова сме направили и един анализ, който е на разположение и на Министерство на образованието, с който се съобразява и приема на фармацевти всяка година. Застоя между 2019-2021 година, виждате платото, се обяснява с COVID-пандемията, където броя на напускащите системата, т.е. колеги, които са починали, почти се изравни с тези, които навлизат и затова там няма и ръст. По отношение на трудоспособната възраст, за разлика от други медицински професии, ние през последните 10 години значително се подмладяваме. И това, което е интересно да се видят, е групата до 40 години и тези в надтрудоспособна възраст. Още 2017 година колегите в трудоспособна възраст до 40 години, които представляваха в 2014 най-малката група от съсловието, всъщност 2024 вече са най-голямата група. 2017 година тренда се изравнява, като представителите на съсловието, които са в трудоспособна възраст, са вече над 60-70% спрямо останалите колеги, които все още практикуват професията. Малко данни по отношение на разпределение на половете. Нашите данни са съпоставими с европейските, те се движат горе-долу еднакво. Дълго време разпределението между мъже и жени е 80 към 20%, като последните години се наблюдава малко по-голям интерес от страна на мъжете на навлизане в тази феминизирана професия като цяло. Например, в Естония, която е държавата с най-много представители на нежния пол, там са около 90% жени. На другия полюс е Кипър, Турция, където горе-долу 50 на 50 вече са представителите на нежния и на мъжкия пол. Това са малко съпоставими данни, за да видите как седиме на фона на средностатистическите данни за Европейския съюз. Осигуреността на фармацевти на европейско ниво е 7,3 фармацевта на 10 000 души, като виждате, че в България значително по-голяма плътност и по-голяма осигуреност от магистър-фармацевти има 24%. На този фон средно в една аптека в Европейския съюз работят по 2,6 магистър-фармацевти. Само за сравнение, преди 2 години, данните 23-та година бяха 3. Така че там почва да се наблюдава лек недостиг, докато при нас има леко покачване и въпреки това се наблюдава недостиг на фармацевти в аптеките, не защото те ги няма, както виждате, ние имаме много по-голяма осигуреност, а защото броя на аптеките е прекалено голям, около 1,5 пъти повече, отколкото средните данни за Европейския съюз. За съотношението на половете казах и фармацевтите в трудоспособна и надтрудоспособна възраст са в отношение 51 към 18 и ние продължаваме да се подмладяваме така или иначе и нямаме проблем с фармацевти, които напускат системата преждевременно.
По отношение на състоянието на аптечната мрежа в страната, ние следиме данни от последните почти 15 години. Де-факто реални данни за аптеките в страната има след 2019 година и най-вече след 2022 година, когато заработи и електронния регистър на аптеките и подобренията, които се направиха в Националната здравна информационна система, когато от съществуващи по регистър на ИАЛ над 4200 аптеки, те придобиха вече реалния си вид, т.е. там не бяха отразени аптеките, които са престанали да функционират, но не са уведомили агенцията, че са представили своята работа. Това са актуални данни към началото на 25-та година, включително месец януари на 25-та година. Аптеките към момента са 3228, от които 3028 за обслужване на населението, 205 болнични аптеки. Виждате голямото откриване на аптеки само за последната година. За съжаление този тренд не намалява. 173 разрешения за откриване на аптеки са получени само през 2024 година. Липсата на демографски и географски критерии за откриване на аптеки на практика води до това, че се откриват прекалено голям брой аптеки и за съжаление те се откриват в икономически атрактивни райони. Почти всеки новозавършил студент след първата си година, след като придобие една година трудов стаж, има право да е ръководител, на него се отваря аптека. Отварят се в големите градове, изключително неравномерно разпределени по територия и на практика отварянето на все повече нови аптеки води до недостиг на специалисти в тях, въпреки че ние разполагаме с фармацевти, както казах, на едно от първите места в Европейския съюз по осигуреност на магистър-фармацевти. Дали сме как се движи този тренд на отваряне на аптеки през месеците. Наблюдават се, разбира се, летни и зимни пикове, което е свързано с отваряне на сезонни аптеки. Малко съпоставими данни по отношение на достъпа на аптека в Европейския съюз и в България. Както казах, в Европейския съюз една аптека обслужва средно 4150 пациента, докато в България това е почти наполовина по-малко. Плътността е много по-висока и броя на аптеките на 10 000 души е доста по-голям от средноевропейските данни. Това е причината в една аптека в Европейския съюз да работи средно 2,6, а при нас 2,2 фармацевта. Струпването на много население в големите градове и откриването на много аптеки пък са причина и за данните по отношение на достъпа на аптеките. До аптека нашите пациенти имат много по-добър достъп до аптека. В рамките на 5 минути 78% и в рамките на 30 минути 98,8%, като с 1/10 са се покачили тия стойности от края на миналата година. Към момента България е на 4-то място по брой аптеки на глава от населението, като през тази година ни изпреварва Испания. Бяхме на 3-то място, сега сме на 4-то. Това не е престижно място, защото се гледа отзад напред. Така и иначе. Броя на аптеките е твърде голям. За съжаление не е проблем, че е голям, проблем е, че е неравномерно разпределен. И има цели райони на площ, големи географски райони, много населени места, в които обаче живее под 1% от населението, които нямат достъп до аптека в рамките на 30 минути все още. И тъй като се говореше и за цифрите, които попадат и в методиката, която работи от една година за достъп до аптека в отдалечени, труднодостъпни райони, аптеки, изпълняващи единствена дейност на територията на община и денонощни аптеки. Тук сме извадили моментното състояние към 31.12. Това са всички аптеки, обхванати от методиката,
202 аптеки попадат в някой, един или повече от критериите, които финансира методиката, като в отдалечените райони това са 35 аптеки, труднодостъпни райони 12 аптеки, единствен изпълнител на дейност по каса 148 и аптеки с денонощно обслужване 34, които са разположени в 14 области в страната. Какъв е резултата от прилагане на методиката за 2024 година? Данните са сравнени от първото публикуване на списъка на Здравната каса в началото на годината и изменението й през тези 12 месеца. Новооткритите аптеки в отдалечени райони са 6, като те осигуряват достъп за над 25 000 души в отдалечени райони. Данните са извадени за общини и населени места, които попадат в обхвата на работа на съответната аптека. Новооткрити аптеки в труднодостъпни райони 4, които осигуряват достъп до аптека на над 9000 души в момента. Единствен изпълнител на дейност, това са аптеки, които са единствени на територията на община, до които гражданите могат да изпълнят някои от дейностите, които не изпълняват останалите аптеки в областта. Т.е. специфични дейности, като например отпускане на лекарствени продукти, съдържащи наркотични вещества или кислородотерапия, протоколни лекарства и така нататък. И аптеки с денонощно обслужване, които осигуряват достъп на 582 000 жители в 4 области. Това са нови аптеки, които са започнали работа с НЗОК и изпълняват нощни дежурства. И имаме останалите аптеки, подобряват достъпа в големите градове, като Бургас, Варна, Пловдив и София, където де-факто 1 280 000 души имат подобрен достъп. В София, например, това са аптеки, които са в кварталите, т.е. районите Възраждане, Подуене, Кремиковци, Искър и Витоша, които през тази година са придобили тази услуга. Понеже много се спекулира с цифрите, това 6-4 малко или много, трябва да ви кажа, че откриването на аптека в отдалечен или труднодостъпен район, където няма никакви условия, където няма сгради, където кметството не е ремонтирано през последните 30 години, изисква много време. Дори в големия град една аптека се открива средно за около 6 месеца. Това е времето, през което тя трябва да мине всички процедури, да се узакони като търговско помещение, което извършва медицинска дейност, да се обзаведе, да се осигури с съответните технически средства и да получи разрешение за откриване на аптека. Затова, според нас, това е един много добър резултат и на фона на броя жители, които има осигурен достъп, ние отчитаме доста положителни резултати от методиката и ще настояваме те да продължат, за да може да подобряваме достъпа по възможно най-добрия начин, а именно с осигуряване на здравно заведение, с медицински специалист до население, което трудно по принцип достига до всякаква форма на медицинско обслужване. И както и слогана на Световната организация на фармацевтите и ПГО, магистър-фармацевт е най-достъпният медицински специалист. А какво значи достъп? Ще ни каже председателя на Фармацевтичния съюз. Да, благодаря Светлио за изчерпателните данни. Между другото, по-късно ще имате всички достъп до тези данни. Качили сме ги онлайн. Ще ви дадем линк, в който може да дръпнете и презентацията, и други материали, свързани с пресконференцията. Всички данни са публични. Какво разбираме фармацевтите,
когато казваме достъп до лекарства и до фармацевтични услуги. Това не е просто пациента така днеска решава, че трябва да има някакво лекарство, трябва да го потребява по една или друга причина, или лекар му го е предписал и той веднага да има достъп до него, така физически, безконтролно. Това не е така. Кога казваме, че един лекарствен продукт е достъпен до българския пациент? Първото и неизменно условие е той да бъде регистриран в страната. В този смисъл трябва да има достатъчно условия притежателите на разрешение за употреба да регистрират съответните лекарствени продукти в страната. Второто условие, което е необходимо, за да може пациента да достъпи продукта, той да е наличен в складовете и в аптеките. Защото ако отворите в момента позитивния лекарствен списък, ще видите страшно много регистрирани продукти, но не всеки от тях е наличен в страната. Някои от тях дори никога не са били внасени. Друго условие, след като лекарственият продукт вече е регистриран, вече е наличен, има го по аптеките, има го по складовете, той да бъде на приемлив за пациента цена. Приемлива за пациента цена, така че пациентът да може да си го позволи. Или, ако продуктът е достатъчно скъп, той да бъде достатъчно добре реимбурсиран от здравната каса, така че пациентите да могат да го използват, да имат достъп до него. И последното и най-важно е лекарственият продукт да бъде отпуснат в аптека от квалифициран специалист, фармацевт. Това са неизменните условия, пациентите да говорим, че имат достъп до лекарства. Не е важно да има просто аптеки, не е важно да има някакви точки, в които пациента да може да получава лекарството. Важно е това да става със съответния контрол, консултация и всички необходими фармацевтични грижи, които вървят с достъпа до този лекарствен продукт. В този смисъл, последните години многократно сме предлагали различни решения. Някои от тях бяха заложени и залегнали в проект на закон за лекарствените продукти в хуманната медицина, но този проект на закона така не че се движи по бавната писта. Той е минал съгласувателна процедура на Европейската комисия, придвижи се до Министерски съвет, но не е влязъл в парламент. За разлика от други законопроекти, които, как да кажа, звучат много хубаво, но както знаете, пътя към ада е послан за добри намерения. На практика те не решават нито един от проблемите и от нещата, които изброих тук преди малко. Защото и в момента има проблем с достъпа на аптеки до лекарствени продукти. Съответно всички пациенти, които са пациенти на тази аптека, те нямат достъп до определени лекарствени продукти. Затова ще отговоря след малко във въпросите, ако имате интерес по-подробно да го обсъдим. Може ли следващия слайд да беше? Тук имаме услуги и фармацевтични дейности въобще, които са описани 38 такива в 32 европейски страни, които се извършват от аптеките, извън ролята на доставка на лекарствени продукти. Защото в България за аптека се приема, че тя просто доставя лекарствени продукти до населението, а това не е така. Иначе казано, в България, както видяхте, имаме достатъчно, даже твърде много аптеки, достатъчно магистър фармацевти, но те не се използват рационално, както правят богатите западни държави. Какви са тия дейности? Предоставяне на свързани услуги за насърчаване на достъпа до лекарства. Услуги по промоция на здравето и профилактика на различни заболявания. Услуги за скрининг и насочване на пациентите към включването им в програми за скрининг. Услуги свързани с управление и контрол на заболявания и, разбира се, индивидуално консултиране. Най-често тези услуги се заплащат от различни фондове по различни програми, регламентирани са в националното законодателство или с специални споразумения с държавата. Не говорим въобще за заплащане от пациента. Следващия слайд. Нещо, което от години, аз почти не си спомням становище на Фармацевтичния съюз по ЗЛПХМ, в което на практика да няма това предложение. Член 219 всъщност дефинира какво може да се извършва в една аптека. Аптеката е здравно заведение, в което се извършват следните дейности: съхраняване, приготвяне, опаковане, контролиране, даване на консултации, отпускане по лекарско и без лекарско предписание на разрешени за употреба в България лекарствени продукти, медицински изделия, диетични храни за специални медицински цели, храни за кърмачета, преходни храни, хранителни добавки, козметични продукти, санитарно-хигиенни материали и биоциди. И това, което настояваме да влезе, както и дейности по промоция на здравето и свързани с рационалната лекарствена употреба. Това би дало възможност в аптеките да се свършват всички тези
тази палитра от дейности, за които говорих преди малко и които отдавна се правят в европейските държави. Да, е следващия. И така, малко шеговито да кажем, вече сме на 18 години в Фармацевтичния съюз. Надяваме се думата ни да се чува все повече. Хората в България на 18 години вече могат да гласуват. В крайна сметка, надяваме се нашия глас да бъде чут като експерти. И понеже наш съдомакин днес е регионална фармацевтична колегия София Столична, ние традиционно всяка година даваме награда за колегия на годината. И за миналата година колегия на 2024 година е РФК, регионална фармацевтична колегия София Столична, точно заради проект, в който те са участвали за борба с тютюнопушенето. И колегата магистър фармацевт Сапонаров ще разкаже накратко какво представлява този проект. Първо, благодаря ви, че сме заедно на... Ще ги преместим. Тук ще ви пречат ли? Не. Тук има. Трябва са два. Да. Ето. Добър ден на всички. Благодаря ви, че сме заедно на нашия съсловен ден, който така или иначе е учреден Съюза. И аз ще ви разкажа малко за София и за нашия проект, който направихме, защото ние се гордеем с него, тъй като нататък ще видите и в България могат да се случват неща, които се случват в другите страни. Разбира се, всичко това не е само наша идея. Колегите в други страни, даже подкрепени от правителствата на някои европейски страни, се заплаща за тази дейност. Ще не върви надолу. Регионална фармацевтична колегия София Столична, всъщност при нас членуват близо 1/3 от всички фармацевти в София. Тя за пореден път е колегия на годината. При нас има фармацевти от всяко едно естество, от производство до преподаватели, през това, което е най-видимо за публиката. Колегите, които работят в аптеките. Имаме доста колеги, които са получили много признания в своята биография. Защо се спряхме на тютюнопушенето, въпреки че в много други страни фармацевтите в аптеките от имунизация за грип правят други консултации, с което подпомагат техните здравни системи, защото в България по всички така проучвания, които излизат на дневен ред, сме между първо и трето място по брой пушачи от населението. И тъй като това смятаме, че е един от проблемите, който би решил част от профилактиката на здравето на хората, акцентирахме върху него. Също така, предполагам, всички наши пациенти и наши граждани са чували или знаят, че това е много тежко бреме, тютюнопушенето, и обикновено то удря освен обществото и икономиката, тъй като парите, които се дават за цигари, в крайна сметка водят освен до удоволствие на пушещия, до това, че много често имат ефект върху здравето на този човек в перспектива. Но, от друга страна, това е една от причините, които може да бъде спряна и да не дава тези отражения. Тютюн е основен рисков фактор и според СЗО, и според всички организации. Най-вече засяга хронични респираторни заболявания, дава като отражения, сърдечно-съдовите заболявания, рака и диабета. Имат много проучвания, които в тази насока е доказано, че тютюнопушенето увеличава риска от тези заболявания. Положителният ефект от отказването от тютюнопушенето е върху самия човек, който го прави, защото в крайна сметка пести и пари обикновено. Да не говорим за плюсовете, които има, че когато
има осложнение от тютюнопушенето или съпътстващо заболяване, времето, което той е болен, в което не работи, в което не е добро неговото здраве, но пада всъщност и качеството на живот и оттам има едни скрити допълнителни негативни фактори. Това, което ви каза и колегата Маринов, общо взето в Световната федерация по фармация, с многото проучване в многото държави, е, че ние в магистър фармацевтите сме едни от най-достъпните за системите, защото повечето от вас знаят, в цяла Европа достъпът до лекар е много сложен и труден. Лекарите са много натоварени, съответно има и липса на кадри, което прави задачата малко по-сложна. И в крайна сметка част от правителствата и страните използват нашия потенциал като медицински лица, които са обучени или могат да бъдат много лесно надградени, за да дават една здравна грижа към пациентите. Тук има 12 фактора, които ако се комбинират, магистър фармацевт става много атрактивен за здравната система. Т.е. има много ползи за нея и съответно се пестят и пари, което прави атрактивно използването на профилактиката и на превенцията в аптеките, атрактивна за по-голяма част от страните в Европейския съюз и съответно за това се заплаща и по-малко, разбира се. Какво направи регионална фармацевтична колегия София столична? Ние направихме една голяма кампания и цялата кампания е само от наши лични средства, от членския внос и от свободното време, което си отделиха колегите по аптеките, които се включиха. Създадахме цял модул от информационен пакет, с който да бъдат запознати колегите, какво се правят в другите страни, какъв е проблема с тютюнопушенето, както и го запознахме с теста на Фагерстрьом за определение на степента на зависимост, който те можеха да приложат при пациенти, които им влизат в аптеките. Плакатите са изцяло наша разработка. Разпространихме ги навсякъде. Отделно 10 000 материала бяха раздадени на гражданите на София, за да знаят, че когато влезат в аптека, ако имат желание, могат да не използват. Също така бяха информирани и медиите, за да могат хората да научат, че могат да влезат в този ден в аптеките и да поискат тази консултация. Включиха се 124 аптеки на територията на София, което за нас е добре като за първи път и само със собствени средства мислим, че проектът стана много добре. Защо го направихме? Защото по наши данни в аптеките ни влизат около 40% от хората, които влизат в една аптека. Те не ходят на лекар или не са тръгнали за лекар. Това е една част от хората, които скоро няма да отидат до лекар и ние всъщност може да ги обхваниме. Също така бихме имали основна роля в превенцията и в профилактиката на здравето и така може да подобрим качеството и продължителността на живота на нашите пациенти, което го виждаме при нашите колеги в страните, в които правят такива програми. Разбира се, процента на пушачите, които се отказват, е доста малък, които не участват в програми. Затова се акцентирахме върху хора, които не са включени в такива програми. И изчислихме, че ако 1000 фармацевта в София всеки ден идентифицират и съветват един пушач да се откаже, това действие за една година може да достигне до 249 000 човека при 249 работни дни, което никак не е малко и ако някой го устойности от здравните власти, ще види колко може да се спести и какво може да се направи за тия хора. Ние може да намалиме заболяванията и преждевременните смъртни случаи, като правим превенция на тютюневите изделия и свързаната с тях употреба. Можем да влияем на пушачите за отказването от тютюнопушене с обучение, персонализирана подкрепа, тестове, да ги научим какви са ползите
от това да не пушат и така нататък. Ще видите подробно в презентацията и информацията. Вие ще я имате. Може да помогнем със знанията си, с доказателствата, които може да им покажем, типични програми да изработиме, дори да имплементираме готови такива от европейските страни. Предимствата, както ви казах и преди малко, е, че сме обучени като медицински лица, много лесно може да надградиме, може да правим терапии, които да са насочени за напредък, за отказването, като дори се използват медикаменти, които да заместват никотина, никотинови терапии, за да ги подпомогнем, защото знаете, че тютюнопушенето има един момент, че той освен психологически акт, понякога и в много случаи има и физическа зависимост. На 31 май миналата година СЗО и Международната федерация по фармация излезаха с съвместно изявление за ползата от магистър-фармацевтите в областта на отказването на тютюнопушенето. Може да ви предоставим целият пълен текст при ваше желание. След което на септември месец имаше и нова декларация по този повод от двете институции. Данните, които ще видите, аптечните услуги при 51 страни и държави, в които се предлагат такива услуги от фармацевти. При 32% от тях даже те се дотират от здравните фондове или от самите пациенти. Тук е момента да призовеме правителството и отговорните институции да осигурят възнаграждение за услугите на магистър-фармацевтите за спиране от тютюнопушенето и да изградим едни програми, които да са в полза на обществото, като средствата могат да бъдат осигурени от по-високите акцизи на тютюневите изделия. С това ще бъде изпестено в бъдеще на много хора много повече средства за лечение на заболяванията, които биха могли да имат. Профилактика и скринингите през нас са много лесни, защото обхващаме и хора, които не ходят при лекари и могат да бъдат много добре прияти. Като в част презентацията ще видите в много от страните, освен че в аптеките се имунизира против грип, в Великобритания имаше програми за имунизация в аптеките с COVID ваксини. В Португалия и Испания им се заплащаха да правят тестовете за COVID в аптеките. Това са ресурсите, които сме ползвали, за да имате тази информация. Благодарим ви за вниманието. Надявам се да ни се разрасне програмата и се надявам колегите в София да направят и поредна, друга, примерно в превенцията на респираторните заболявания. Ние може да следим и има интерес към това в други страни, разбира се, да се следят сърдечно-съдовите болести, които могат да бъдат измерени извън лекарските кабинети, за да може държавата и самия пациент да е много по-добре информиран за своето здраве. И честит съсловен празник! Благодаря ви за вниманието. После съм готов да ви отговарям на въпроси. С леко закъснение към нас се присъедини магистър-фармацевт Анжела Мизова, която е заместник-председател на управителния съвет на Фармацевтичния съюз. И преди да кажем какви са нашите очаквания към новата власт, законодателна и изпълнителна, все пак ми давам думата, за да обясни, понеже нейната аптека приготвя лекарства на място. Тя работи с магистрални и фармакопейни лекарствени продукти и понякога тези продукти те не са широко портфолио, но са незаменими. Тя ще ви разкаже по-подробно за какво става дума. Здравейте и от мен. В този хубав за съсловието ни ден се радвам, че мога да кажа няколко думи, освен
за бъдещето на дейностите фармацевтични, които се извършват в аптека и за нещо, което е корените на фармацията и това е така, както тя е възникнала, мястото, в което се приготвят лекарства. В България, за разлика от аптеките в много държави в Западна Европа, съществуват видове аптеки. Тоест аптеки, които изпълняват една, втора, трета, четвърта дейност. Не е задължително всяка една аптека да изпълнява всички възможни дейности. В този смисъл аптеките, които изготвят лекарства на място по рецепта или по фармакопейна рецептура, не са много. Това са аптеки, които са запазили традицията, но и същевременно надграждат непрекъснато. Вярвайте ми, непрекъснато се чете, за да може да се направи нещо. И за щастие тенденцията, която аз лично забелязвам, но нямам все още статистически данни, е, че интереса към тази дейност се разширява и повече колеги започват да се насочват да изпълняват и тази дейност. Тя е изключително интересна за нас като фармацевти, но същевременно се оказва и наистина незаменима за не толкова малък кръг пациенти. Така наречената индивидуализирана терапия набира популярност отдавна в Западна Европа, при нас сякаш по-бавно, но тя, освен като нещо, което е популярно и интересно, се оказва наистина в много от случаите единствената възможност. Мога да дам примери. Съществуват огромен брой възможности в терапията на редица заболявания при възрастни хора, хронични, примерно в кардиология, в психиатрия, но подобни лекарствени форми за детската възраст абсолютно отсъстват. И отсъстват не само в България, те отсъстват въобще в целия свят като интерес, тъй като потреблението е изключително малко, за щастие. Такива пациенти, родени или с придобити в последствие хронични сърдечни заболявания, концентрирам се върху това, защото те са доста в сравнение с останалите хронични заболявания при деца. Тези деца нямат никаква друга алтернатива, освен тяхната ежемесечна терапия да бъде приготвена в такава аптека, каквато е моята. В страната мисля, че има регистрирани около 300 аптеки, може да погледнем в регистъра, в цялата страна. Много от тях започват да се специализират все повече в тази дейност, тъй като освен за хронични заболявания в детска възраст, се оказва, че могат да бъдат приготвени и отсъстващи към момента терапии. Съвсем пресен пример, няма да казвам търговско име, разбира се, но в периода на грипна епидемия имаше време, в което имаше известен недостиг на детска форма на противовирусно лекарство и при наличие на капсулна или таблетна форма за възрастни, някои от нашите аптеки изготвяха на место сиропна форма, естествено по рецепта. Различното за тези аптеки е, че ние не работим по желание на пациента. Това, което се изработва в аптеката, задължително е по рецепта и то е строго индивидуално с неговите специфични нужди, с неговите специфични дози, които в продължение на терапията всеки месец, ако е детенце, те се променят, защото то расте, съответно състоянието се променя. Освен в педиатрията, доста разпространено за приготвяне с лекарства в дерматологията, напоследък доста в гинекологията. Изобщо ние можем да заместваме отсъстващи към момента
готови лекарствени форми или да приготвяме нещо, което въобще не съществува като детска форма. И това е нещо, което трябва да бъде стимулирано като дейност. Освен, че е традиционно за аптеката, то е интересно за фармацевта, но както и започнах, изисква постоянно надграждане на знанията, непрекъснато четене и усъвършенстване. Благодаря. Благодаря, Анжела. Аз съвсем накратко ще кажа, предполагам и това, което основно ви интересува. Какво очакваме от новата изпълнителна и законодателна власт? Очакваме да се продължи да се работи в насоките и нещата и целите, които са залегнали в Национална здравна стратегия 2030, която беше прията в предишни парламенти и е изготвена, подчертавам, консенсусно между всички участници в веригата на лекарствоснабдяването. Там имаше представители и на притежателите на разрешение за употреба, и на търговците на едро, и фармацевтичния съюз. Така че това е нещо, което е консенсусно. Там е заложена е възможността аптеките да виждат наличностите на лекарствени продукти по складовете. Така че всеки един фармацевт да може да, когато види, че това нещо е налично, да може да го поръча. Като този канал за доставка може да се случи единствено когато има електронно предписание. Тоест фармацевта не може така просто да иска да си изтегли някакви лекарствени продукти, да се запаси с тях за напред и така нататък. Единственият вариант е когато има електронна рецепта, през СЕСПА, която трябва да бъде доразвита и интегрирана с Националната здравно-информационна система, фармацевта да може да провери къде, в кои складове има лекарствен продукт, който е необходим за негов пациент и да може да го поръча. Това нещо, ако се прави през СЕСПА, няма как да бъде скрито. И заявката, и доставката, и отказа от изпълнение, както в момента се случва. Така че това е канал, който ще гарантира достъпа и доставката на избран т.е. на даден лекарствен продукт, когато е предписан и действително има нужда, т.е. предписан от лекар, до избрана от пациента аптека. Т.е. тук овластяваме пациента, той да си избира в коя аптека да му бъде доставен и това да бъде гарантирано. Разбира се, никой не пречи на сега действащите начини на доставка и заявка, но когато нещо е дефицитно, трудно се намира, не се вижда по всички складове, пациента да може да му бъде гарантиран такъв достъп при условие, че продукта е наличен в страната. По-важно е, може би, да кажа какво не очакваме от новата власт. Всичко, за което говориха тук колегите преди малко, и екстемпоралните форми, и достъпа до терапия, наличности на лекарствени продукти в страната, не могат, подчертавам, не могат да бъдат решени през мобилни аптеки, през автомати, извадени за лекарства, извадени от аптеките. И по никакъв начин не очакваме и не искаме отново да ви събираме на пресконференция и да говориме дали може друг, освен магистър-фармацевт, да отпуска лекарства по лекарско предписание. Защото вече сме, как да кажа, изморени при всеки нов парламент, всяко ново правителство, всяка нова власт, да го обобщим, да влизаме в обяснителен режим, защо нещо не трябва да се прави. Мисля, че всички стана ясно, кое е опасно. Наскоро имаше такива казуси с, не би ги нарекал даже медицински специалисти, с неквалифициран персонал или неквалифицирани хора без нужната компетенция, които правеха медицински манипулации в разрез с закона. Представете си това нещо, ако сега някой поиска да го узакони. Как биха реагирали? Същото нещо е и при отпускането на лекарствени продукти. Единствено магистър-фармацевтите в страната са фармацевти и те имат компетенция да отпускат лекарствени продукти по лекарско предписание. Това категорично има и становище на фармацевтичната група на Европейския съюз и такава практика никъде в Европа няма. Само покажи последния слайд. На сайта на Български фармацевтичен съюз вече сме качили материалите от пресконференцията, самата презентация и едно кратко прес-съобщение. На сайта е bphu.bg в раздел новини. Ще видите, има материали от пресконференция, оттам може да си дръпнете файловете. Ако някой иска, може и да му ги разпечатаме.
Така че сега сме готови да отговорим на въпроси. Каквото ви е интересно, питайте. Първо, честито пълнолетие. Благодаря. Аз исках да ви попитам дали предвиждате във връзка с новия контрол, който предвижда здравната каса, т.е. въвежда от април, за изписване на електронни рецепти, някакви затруднения за вашите колеги в началото, до сливове системи, достъп до лекарства. Ще обясня. На практика не се променя много от нещата за аптеката. Това е нещо, което ние сме искали от години. Сега вече има консенсус и с Лекарския съюз и те го искат. Какво става дума? В момента, ако имате електронно предписание, то е качено в ЕНЗИС, минало е определени контроли и проверки, но не всички, които касата извършва по това електронно предписание. Ако отидете в аптека, магистър-фармацевта може и да забележи определени нередности. В този случай ще трябва да ви върне при лекаря, той да коригира предписанието. Или другия вариант е магистър-фармацевта да изпълни рецептата, при което вие ще получите лекарствения продукт. Вероятно той няма да платите нищо, но след 15 дена, когато аптеката се отчита към здравната каса, тя ще направи целият пълен контрол, който прави по предписването на лекаря и по изпълнението на фармацевта и е възможно да каже на аптеката: ние сега този лекарствен продукт няма да го платим. Защото пациента, МКБ-то не му е заверено, номера на протокола е нещо сбъркан и така нататък. Разбирате ли? Което какво означава, че всъщност вашата терапия би била платена в момента, може да бъде платена от аптеката, за сметка на аптеката. И какво се случва? Магистър-фармацевтите се превръщат в едни контролери по предписването на лекаря и вместо да си вършат работата, да си говорят с пациентите, да го консултират как, кога, при какви условия трябва да приема лекарствени продукт, приема ли някакви хранителни добавки или други лекарствени продукти, за които предписващия не знае, т.е. магистър-фармацевта да си върши работата, ние сме превърнати в едни контролери на здравната каса на практика. Какво се променя от 1 април? Вместо аптеките да се отчитат на 15 дена, лекарите веднъж в месеца, цялото това нещо се случва в реално време. Лекарят като създава електронното предписание в ЕНЗИС, ЕНЗИС го подава в касата, касата го проверява и връща, че всичко е наред. На практика това означава, че до аптеката не би трябвало да идват сгрешени или неподлежащи на заплащане рецепти. При фармацевта се извършва абсолютно същия контрол. Всичко, което прави до момента, той си го прави, но като потвърди изпълнението на рецептата в Националната здравна информационна система, тя изпраща рецептата в касата, касата в рамките на секунда прави всички проверки, които прави, и връща на ЕНЗИС, а ЕНЗИС изпраща до аптеката потвърдено. Така фармацевтите ще бъдат сигурни, че ако системата ги пусне, всичко касаещо административните данни, здравноосигурителния статус и така нататък, всичко, което касата на практика проверява, не просто е минало през контрола в ЕНЗИС, а е проверено от касата. Така че за пациентите това ще спести едно ненужно разкарване. За лекарите няма да им звънят фармацевтите от аптеките да им обясняват какво трябва да се коригира и трябва да се оправи, а пациента няма да се разкарва излишно от аптеката обратно при лекаря. Сега, дали това ще заработи както трябва, искрено се надявам това да се случи. Опитът показва, че не винаги тръгва гладко, но винаги е за по-добро. Така беше миналата година с верификацията, сега нещата са много по-добре. Винаги има някакви проблеми при тръгване на нова система. Той има преходен период всъщност. Април, края на февруари. Да. Аз имам два въпроса, честит празник първо. Благодаря. Има ли недостиг на лекарства и колко голям е този проблем и какво е решението и за какво ще настоявате в бюджета, който сега се пише от новата власт? Това са доста въпроси. Недостиг в даден момент, първо какво означава недостиг? Съгласно нашето законодателство, недостиг е когато в страната има по-малко, към момента, по-малко от 65% наличност на даден лекарствен продукт от средномесечното потребление за последните 6 месеца. Това е по определение. Тоест всичко, което не е в забранителния списък за износ на СЕСПА, на практика не е в недостиг. Това е по нормативна уредба, по определение. Обаче за вас като пациент, какво ви интересува, че нещо е налично в склад в Бургас, ако вие го търсите в София и не може да го намерите? Точно това е като решение, което ви обясних преди малко, канала за сигурна доставка. Гарантиран и то вие да си изберете в коя аптека да ви го доставят. Защото ще ви дам пример. Вие в момента може да отидете в аптека в Люлин. Вие живеете там, най-близката аптека, там фармацевта ви обслужва чудесно. Обръща ви внимание, всичко е
Това е вашата аптека. Влизате, лекаря ви е предписал определен лекарствен продукт, фармацевта проверява складовете и казва, съжалявам, аз не мога да го намеря. И вие отивате и ходите в Младост, където не се държат добре с вас, това не е вашата аптека, вие нямате желание да ходите там, но отивате там, защото само те имат достъп до него. Ако сте в едно населено място, където има една или две аптеки и двете нямат достъп, трябва да ходите до съседния град. Или да звъните на роднини и познати по другите градове да ви го търсят, да ви го пращат и така нататък. Нали? Това е решение, което ние сме предвидели и сме го предложили, от години го дъвчем това нещо. Решението е, справянето с този проблем е интегриране на СЕСПА и НЗИС. Тия двете системи да могат да си говорят и фармацевтите да имат достъп в аптеките, да виждат къде какво има. Другия въпрос беше за бюджета на касата, мисля. Или пропускам нещо? Да. За бюджета на касата имахме разговори с управителя на касата, въобще с касата. Какво? Миналата година знаете, че ние влязохме в положението на касата и по средата на годината, когато свършиха парите предвидени за дейности за аптеките, седнахме, предоговорихме начина на заплащане, той да не зависи от броя рецепти, което пък зависеше единствено от лекарите, а да зависи от стойността на отпуснатия лекарствен продукт. Говоря за 100% реимбурсираните лекарствени продукти. И аптеките се съгласиха да изпълняват срещу много по-ниско заплащане по-евтините лекарствени продукти. Тогава, меко казано, ни пробиха ушите да слушаме как, видиш ли, касата плащала 5 лева за отпускане на лекарствен продукт, който струва 2 лева. Но удобно тогава се пропусна да се посочи, че аптеките получават 6 лева за протоколен лекарствен продукт, който струва 25 000 лева. Нали? Много искахме и беше заложено в проекта на бюджета същия начин на финансиране да се случи и с протоколните лекарства, за които в момента аптеките получават 6 лева на рецепта, без значение от количеството предписан и отпуснат лекарствен продукт и без значение от стойността на лекарствения продукт. Понякога аптеките осигуряват, те на практика финансират дейността на системата с 1000 левове, чакат касата да мине един месец, за да им ги плати и ако случайно не им свали някой от рецептите заради изтекал протокол, объркан на някаква грешка на лекаря, да получат възстановяване на тая сума, която са осигурили, плюс 6 лева. Нали, аз това, като го разказвам на някой приятел, той казва, вие за какво го правите въобще? Ние казваме за слава, чест и слава. Изпълняваме социална дейност и то от години. За протоколните все пак получаваме невероятните 6 лева, докато при медицинските изделия и диетичните храни за специални медицински цели, там нормативно е 0. Така че всичко това беше предвидено, аптеката да получава едно нормално заплащане или осигуряване на дейността на тази част на аптеката. И много се надяваме, когато дойде момента да се гледа бюджета на Здравната каса в парламента, тези стойности за аптеките да бъдат предвидени. Колегата Крумов подробно ви обясни, че ние от години държим за целево финансиране на аптеки там, където няма икономически смисъл. Защото, нали, сега ще кажат, в колко общини няма аптеки, то там няма аптеки, защото няма хора. Както видяхте, в България над 98%, 98,8% от населението има достъп до половин час до аптека. 78 бяха до 5 минути. Просто защото населението живее в големите градове, те там са и аптеките. И действително има определени общини, където няма никаква аптека. Но то там няма и хора почти останали. Ние не казваме, че тези хора не трябва да имат достъп до аптека, но трябва да бъде осигурено целево финансиране. И методиката вече дава резултати. Само с 9 милиона, които са, как да кажа, прашинка на фона на общия бюджет на касата, видяхте доколко хиляди души е подсигурено лекарствоснабдяването на практика. Така че, ако се предвидат още 2 милиона за методиката, по наши изчисления, до края на годината България няма да има област без денонощна аптека. Говорим за област. Нали, никой няма как да очаквате във всяко селце да има аптека. Това го няма никъде по света. Нито в Германия, нито във Франция, то не е и необходимо, по принцип. Според нас трябва поне в областния център да има денонощна аптека. Много малко трябва целево финансиране за това нещо и тук се обръщам към
обществото и въобще депутатите да го имат предвид, когато гледат числата в бюджета, специално при аптеките. Пак подчертавам, става дума за изключително малко пари, но много точно дефинирани кои ще ги получават. Много целево. За да има там, където има и да не чуваме повече, в еди колко си области няма денонощни аптеки. Няма, защото няма потребление. Аптеката се издържа, в момента така е направен модел, че тя се издържа от оборот. Някакви други въпроси? Ако съм бил изчерпателен, нали, пропуснах ли нещо? Понеже засегнахте темата за борбата с тютюнопушенето, Да. какъв е вашия коментар на предложението за забрана на вейпове? Всичко, което е в разрез с, как да кажа, здравословния начин на живот. Сега колко ще проработи една забрана? Те много неща са забранени в България, но нали, виждаме, че се случват. Така ли? Така е, да, забранено е. Ако отидете в определени заведения, ще видите, че въпреки, че е забранено тютюнопушенето, масово не се спазва това нещо. То това е навсякъде. Наша черта е българска, явно да чупим правилата. Иначе правилата много хубаво да си ги напишем, въпросът е дали ще ги спазваме. Както казах и колегите в София казаха, ние вярваме, че с програми за насърчаване на здравословния начин на живот може да се постигнат доста добри резултати. По отношение на забраните, там са други компетентни органи. Примерно да забраним парацетамол. Може би да допълним Защото само, има предизвикателство. че България изостава с акциза върху тютюневите изделия като цяло. И смисъла на акциза, както и по закон, е той да отива за програми за превенция от тютюнопушене. За толкова години не сме видяли нито един лев насочен към програми срещу тютюнопушене. И въпросът е къде отива този акциз? Защото е записано, че целево тези пари трябва да се използват за това. Нали, идеята И на акциза- второ място, естествено, контрола. Колкото и правила да си създадем, като не ги контролираме, по същата причина има аптеки, в които няма фармацевт. И те работят. Има и вендинги поставени на улицата, преработени машини за Кафе и напитки. кафе и напитки и вафли на автомати за лекарства. Едното няма нищо общо с другото. 4 такива машини в центъра на Сандански. Регионалната колегия с широко отворени очи. И не е само там. Утре в тия машини ще се появят вейпове, ще се появят цигари, ще се появи алкохол. Защото разликата между алкохола, цигарите и лекарствата е само в дозата. Дозата прави отровата. А и в тия машини в момента, както е минус 8 градуса, си представете какво се случва с тия медикаменти, ако след това някой почне да ги пие. Или лятото на 42 градуса. Във връзка и с темите за парацетамола, широката употреба от тинейджери и така нататък, трябва да се има в предвид, че преди 4 години, когато се промени списъка от лекарства, които могат да се предлагат през автомат, от около 60 търговски продукта наименования станаха 600. 95% почти, айде 90 да не е толкова, са със съдържание на парацетамол, а половината от тези 90% са комбинации от парацетамол и псевдоефедрин. И това, което смятаме и ще настояваме Фармацевтичния съюз, е този списък от лекарства, които са разрешени за продажба през вендинг автомати, да бъде прецизиран, да бъде сериозно намален и да бъде сведен до опаковки, до най-ниската регистрирана опаковка в страната. За да не може да се злоупотребява и да се използват нерационално лекарства, особено на такъв улеснен достъп. Вижте, аз съм представител на БФС във фармацевтичната група на Европейския съюз. За миналата година бях вице-президент на фармацевтичната група на Европейския съюз. Онзи ден имахме заседание и там се обсъждаше темата с парацетамола. Може би изпреварвам въпроса. Колегите обсъждат ограничение за продажба, въпреки че е без рецепта, в аптеките да не можеш да си купиш повече от една опаковка. А ние в България се чудим как да разрешиме кой както може да си купува.
Нали? Ако оставите това да зависи от икономически причини на съвестта на определени компании, повярвайте ми, те се интересуват само от печалбата. Ако могат да продадат един кашон ще продадат. Така че трябва да има сериозни, как да кажа, предизвикателства пред контрола и дигитализацията помага много в тази част. Тоест, всякакви, знаете, всичко, което стана задължително на електронна рецепта, контролът е многократно, много по-добър. Все още има останал субективен човешки фактор на моменти и обикновено той е пробойната. Няма технически причини, всичко е видно и се вижда, въпросът е дали някой иска да го види. Това е. Господин Марин, казахте преди малко, че има аптеки, които имат затруднен достъп до лекарства. Може ли малко повече да разкажете какво имате предвид? Да, ще ви дам пример. Имате склад, с който аптеките се свързват онлайн. През софтуера си имат връзка с склада, може и по телефон, нали така правят заявките. Складовата им програма, фармацевта, когато му свърши даден лекарствен продукт, може и софтуер автоматично да го заявява, може и той да прави поръчка. Идва пациент, 2 аптеки и двете работят с този склад. Едната вижда, че в склада има определен лекарствен продукт, който е така, как да кажа, интересен, трудно се намира. Обикновено, когато се обадиш по телефона, ти казва, че го няма. И едната аптека го вижда през софтуера си, другата аптека не го вижда. Едната аптека има, как да кажа, ако тръгнете да търсите собствеността на аптеката на склада, накрая стигате до едно лице, една компания, т.е. те са свързани. Въпреки че в закона е записано, да има вратичка, позволява го това нещо. Също го предлагаме всеки път, да няма такава свързаност. И на практика пациентите на едната аптека имат достъп до този лекарствен продукт, в другата аптека няма достъп. Лекарственият продукт не е забранен за експорт, има го в страната, има го в складовете, купите агенцията по лекарствата, ще ви кажат да, има го, но аптеките не виждат през СЕСПА в кои складове го има и така едни... Се насочват. Възможно е, да, така се насочват пациенти. Едни структури получават предимство на пазара. Те затова го правят. Когато има дефицит или даже имат възможност да създават дефицит, управлявайки дефицита, те се възползват от него. Това е. Един пациент, като отиде, примерно, да не казвам продукти или групи, хронично взима определени лекарствени продукти всеки месец. Отива в най-близката му аптека, където го обслужват, където си взима всички останали лекарства, там се познават, дори на малко име си говорят, фармацевта знае всичко какво ползва. Обаче този лекарствен продукт той не може да го достави, защото на него му го отказват. Пациентът като отиде един път, отива втори път следващия месец, той на третия вече почва си знае, че не трябва да ходи там и почва да си ходи на други места. Пак си ходи за нормалната терапия. В смисъл тия неща, когато се разболее, когато трябва да го консултира, когато трябва да попита какви добавки, какви отисита, какви лекарства без рецепта мога да ползвам, понеже аз ползвам друга терапия и фармацевта какво се получава. Той не може да отпусне основната му терапия по хроничното заболяване, но консултира всичко останало, което отпуска спрямо основната терапия, знаейки, че той не може да я осигури. За това говорим. Да благодарим. Ами ако нямате други въпроси, между другото, това да бъде кетеринга. Да, приготвили сме и лек кетеринг, в крайна сметка сме рожденници. Скромно е, но от сърце. Така че заповядайте, мисля, че трябва да сервирам вече отвън, сега ще провериме. Ако имате въпроси, сме готови в лични разговори да ги обсъдиме. Благодаря ви за вниманието и за интереса. Надявам се да бъдете също така толкова внимателни, защото в момента, пак казвам, в една политическа партия е внесла закон отново за ЛПХМ, почти същия, който беше есента, за автоматите на лекарства. Извън територията на аптеката. Това, което вече не знам